Здравейте, хора! Днес ще ви покажа как се пели на дядо краката късите гъбичките. С единия почти съм готова. Сега започвам. Сега ще покажа какво ми трябва по-точно. Трябва ми ето това куфърче. От него има най-различни неща, които ще ми трябва. Гъбичките ми, ключето ми е в това да не влича. Така. Мога да намеря нещо, хора. Какво трябваше да намеря? Едни клещи. Намерих ги. Да, ето ги. Шкафчето ми за рисуване и някакви неща. Тук си е моето шкафче, което всичко ще ми е така. Така, това е дневниче. Отвътре имаме ключе. И отвътре имам чистител, за да умеква краката, не че нещо. Електронна пила, 10 поставки, пили, ето тази пиличка. Имам бая пили, затова вземам една такава и една такава. И догоре. Не по-точно, ето тази пиличка ще не тази ще е по-новичка. И да, мисля, че ще бъде само това. И за накрая ми трябва ето това. И това е всичко. Сега ще покажа още нещо. Не е всичко по-точно. Така. Наключвам ключе. Ето така. Ето имам втори ключе, но той е вътре в това, ако не мога да си намеря друго. Съм изключила и не мога да си намеря резерва вътре. Опала! Сега. Имам си нещата. Страхме да не падне куфърчето. Един път ми падна върху носа и ми сцепи носа. Не ми го сцепи баш, но много дух. Ей тук. Раничко. Така, взимах всичко. Ама страх ме да ви подпра тук на хладилника. Ето това ще ви подпра. Така. Взимам всичко. Само ще махна тези. Така, пила. Това и това. Сега. Опаля. Този крак ли беше? Не. Не този, другия. Не, аз искам да си привърша от този. Аз него съм го изстанила. Не, той. Знам. Ама ще изтена първо него. Ногтите му са в пократително състояние. Ето вижте. А другия е още по-зле. Дай този крак тук. Почвам с другия, който е в началото. Му подай. Няма да направи лошо да влезете вътре. Що? Мирай, спони си маха влиза, всяка да направи. Ай! Стана всичко, качах пък. И така, хора, гледахте видеото за познанството с мен. Тези, които не ме познават, пак ще повторя. Аз съм Белослава Дърматолева, турското ми име е Берна и аз съм туркина. Отидете в първото ми видео, ще разберете всичко за мен. Ти си канала Бела Берна съм Белослава съм. Какво ли се така? Значи, Няма да се окучистител. Не искам. Ма трябва някой Само ми направи луни. Брат ми сега излиза от банята, затова не може да се покаже. И електронната ми пила. И започвам. Разки си канала Bela.bg. Не искам така да го кръстя. Ако има други канали, които се казват Бела. Белослава. Да. Хора, сега
Кръсти си по моята буквичка, сега ще си направя и Белослава БГ, всички малко канали преди са. с това. Малко с това. И хора, и да знаете, че сега ще си кача и снимката, защото аз сега започвам канала. Но имам и друг, може да гледате, там се пише Белослава Мадена Анатолиева. На английски. Да, и сега пак ще се кръста Белослава Мадена Анатолиева, ама с друга снимка. Ама трябва Белослава Младенова Анатолиева на английски. Този път моят канал ще бъде на български Белослава Мадена Анатолиева, защото да не си го бъркате с другия. Така, хора, сега ще видя дали това видео ще се качи, защото, както знаете, много замъчих да кача първото ми и затова прекратявам. Чао! И ще кача на втора част.